Здравейте, аз се казвам Яна и днес ще ви покажа как да си направите едни много красиви хрупкави корабийки за Рождество. Необходимите продукти за тези корабийки са следните: 6 яйца, 3 чаши захар, 300 грама кисело мляко, чаша и половина мас, 3 амонячни соди, 3 ванилии, обикновени такива на прахчета, кората от 1 лимон и 1 лъжичка содър бикарбонат. За самото тесто ще бъдат нужни около килограм, килограм и половина брашно. Сега да пристъпим към направата на корабийките. Чупете 6 яйца в купа. Разбиват. Разбихме яйцата. Към киселото мляко ще добавим 1 лъжичка сода за карбонат и 3 амонячни соди. Да ги изгасим. Разбъркваме. Трябва да шупим млякото. Добавяме към яйцата. Добавяме яйцата и млякото. Разбира добре. Прибавяме въглата. Трите чаши захар. Добре. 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 Ще разбихме яйцата, млякото и кисълката. Сега ще добавим и мъста. Продължаваме да разбъркваме.
Добре. Накрая ще добавим ванилиите. Трите ванили. Да сбъркваме отново. Виж така разбърканата смес, правим кладенче в брашното. И е сипваме. Започваме да месим. Няма да ни е нужно и почвате да месите постепенно, за да стане едно средно твърдо тесто. Не трябва да не е много твърдо, но не трябва и да лепне. Така, тестото е вече готово. Така трябва да изглежда с тази консистенция. Доизмесвате го на масата. Ако ще бръсна, за да не залепи то. Но това е достатъчно. Този начин трябва да изглежда. Подмете си го на тапка. Оставете за момент да почине. Малко ще пристъпим към форменето на съдните. Така, вече тестото е готово. На масата ползваме малко брашно. Ще го разточим. Плотно. За да не залепва. Късате си топчето от този върток грани. Имаме хубаво топче. Разточваме. Че колкото по-тънка е дебелината на кората, толкова по-хрупкави ще станат корабийките. Това вече според вашето предпочитание и разточете по-дебело или по-тънко, ако искате да са по-мекички корабиите, трябва да бъде по-тънко. Аз лично ги предпочитам по-меки, с това долу-горе около половин сантиметър. И почвате да оформите самите корабийки. Аз имам най-различни на пазара, най-различни формички, каквото ви харесва като формички. Но започнах със сърце. Сега ще наредим корабиите в тавичка, постлана с хартия за печене. На разстояние оставете едно от друго, защото те ще се надуят.
и после ще ги намажем с разбит, един разбит жълтък с малко вода и се поръсват с захар и се слага да се пекат предварително загрята на 180 градуса фурна около 15 на минути леко да прозовеят, защото колкото повече се пекат, толкова по-хрупкави стават самите торабини. Се разбила тук жълтъка и почвам да ги мажа отгоре. Така. Чепчица. Така, намазахме поръбиите с жълтък и сега по-малко захар върху всяка от поръбинките. Се слага. И ги слагаме да се изпекат 10-15 минути. Слагаме ги във фурната. Гледате. Корабийките ни вече са готови и е време. Изглеждат, ето с такъв цвят трябва да имат, за да са по-пръхкави. Готовите корабийки за така ги подрежете в една кутия за бисквити. И дори по-добро го имате нужно. Тенджера, друга кутия, всичко става. Въпросът е да са отворени, за да не изсъхват. Колкото повече стоят тези корабии, толкова по-вкусно стават. Да ви е сладко. Надявам се да ви е харесало нещо. Започва за вегетенски корабли. Довиждане!